Check it out, комата от Кюстенджа, къде си тръгнал и са фънатик адвенчър, а Фран Сапиенса, в Лозенец бачкаме, обаче не искаме да бачкаме, затова ви мачкаме, много сме големи, в София ще ходиме, ще прави партита, където си искаме и където можеме, комата ще разцепи Кюстенджата, защото е големата с... И няма значение къде си тръгнал, винаги можеш да се обадиш на Кюстенджата по телефона. Къде си тръгнал? Аз съм Мадона, правя рапа да изглежда като смачка на гума. И след това ще сложа своя свичер Пума, най-добрия в играта винаги. Ще те стрелям в краката и след това. Са сутря, дай наряд, заредете оръжие, противник увага, виждам в нашето окръжие. Изгиваме до крак, за милост няма знак, няма признак. През врага минавам като призрак, неговия край е близък. Да, неговия край е близък. Внимавай, защото отгоре идва бойна какалашка. Не дей да се шашкаш, не викай как е Сашка, няма да дойде. Тук вече виждам Ваню, иска да започва. След малко, братле, и за тебе давам почва. Нека да посадиме едно лирическо дърво, да израсне с корона, тя по-голяма от балкона. Ваню комата ще ви строши главата с малко фристайл. Лозенец 2015, аре Ванка, осъзнай се. Ония ден, какво се случи ония ден, ме кара да ходя в муди. И какво ти кажа, четка за зъби, много съм добър, ще си обръсна брадата, защото Ваню комата ти обясняват как седят нещата. Много добре, нека чуят всички как се прави този таксис на рап. Съм 2015-та. Къде си тръгнал, ще те смажа като влак в стая. Чувствам се добре, сега ми е много зле. Не знам дали ми е зле, но съм много добре. Не знам дали ме разбрахте. Но не знам дали с Ваню вие се запознахте. Запознаха се много ясно току-що. Който иска дойде да ме хване за левото мадо. Ако може и члена да ми подържи и да ми пие соковете и така нататък. Мисля, че ви е скука на релсата. Внимавай, брат, да не релираш и да... Защото после може да мастурбираш, понякога си бъркам думите, защото ми свършиха куршумите. Искам да презаредим пълнителя, така че трябва да отидеме при снабдителя на бири и оркестъра да свири. Цял ден може да си ги пееме тия като факери. Виждам тук някакви тениски си наредил, половината от тях, брате, дори не си ги мил. Защо така седи на тебе простор? Имаш тук прекрасен простор.